Здравейте, аз съм Момчил Степанов и моята роля в проекта е да бъда консултант по озвучаването на героите в сериала Златната ябълка, както и имам удоволствието да съм гласа на един от двамата братя Кукери, Влад. Дублажа е изключително забавна и динамична работа, която обаче хората виждат само финалния резултат, който е, може би, 1/10 от всичко, което се случва преди да се стигне до него. Процесът, през който минават актьорите, когато записват своите роли, е доста дълъг и сложен. Всяка една реплика се търси от една страна характера на персонажа, така че той да си отива с това, което е нарисувано. От друга страна се търси автентична емоция, т.е. защо персонажа казва този текст. То не е защото е написано в текста, а защото има своя вътрешна логика, като при всеки един жив човек има си причини да се казват тези думи. И те изразяват емоции, изразяват или скриват цели. Всяка една реплика се записва понякога и по 10, 15, 20 пъти, докато се намери точния нюанс между логика, емоция, характер. Ще свърша мръсната ти работа, Дамяне. Стига да е силен. Вариант? Ще свърша мръсната ти работа, Дамяне. Стига да е силен. Машкарана. Първото, което направи е според мен по-готината посока. Цялото това нещо накрая трябва да звучи супер естествено, да звучи в една стилистика. Всички персонажи, които се записват, те трябва да звучат като от един свят. Нали, тук се търси една такава хомогенност на звучението, която не е лесно да се постигне, защото всеки записва по-отделно и много често не знае какво са записали другите преди него. И тук идва нашата роля с Димитър Петров. Той е режисьор на цялото нещо и има цялата картинка в главата си. Той си представя какво ще бъде действието, каква ще бъде самата анимация, която съпътства този текст. Ако спазиш своята част от сделката, ще ти осигуря най-силния змей в цял хан. Това е супер такова обещаващо и много добре ще върви. И много кефи, че ще шепне, а кадъра всъщност ще е далечен, защото ще показваме самите руини. И това, че ще чуваш шепне, докато виждаш кадър, който е по-далечен, ще го направи супер такова. Актьорите записват насляпо. Не виждат анимирания продукт, когато записват. И много ни помагат със своето въображение, със своите предложения, защото това помага след това пък на аниматорите, които се вдъхновяват от това, което са записали актьорите в началото. И когато го гледаш, след това си кажеш, колко е лесно, колко е готино, колко е непринудено, колко е естествено. Това е най-лесното нещо на света. Изобщо не е така. Защо не тренираме змейските ти сили? Защо не тренираме змейските ти сили? Защо не тренираме змейските ти сили? Има ли нещо? Имаме при всички положения готини варианти. Искам един вариант, при който да не отива интонацията надолу на сили. Змейските ти сили! Нали такова ще е най-якото нещо на света. Да. Защо не тренираме змейските ти сили? Малко обаче порасна тук на сили. Да. Дръж го това... Състезание? Защо не тренираме змейските ти сили? Или много език. Не, напротив, на мен ми хареса това. Дайте да го... Дайте го чуем, да. Много е важно да се подберат правилните гласове. Всъщност, кастинга на гласовете е, може би, 80% от работата. Когато са подбрани правилните гласове за съответните роли, работата после върви много по-леко и много по-ползотворно. Като какво имам предвид от правилните гласове? Всеки един персонаж, когато се измисля като образ, той си има място в сценария, има си характер. Този характер се проявява както в неговите действия, така и в начина, по който изглежда. И се търси глас, който да си пасва с това, което е нарисувано.
Много често се случва човека, който озвучава персонажа, дори визуално да прилича на персонажа, който озвучава. Това е от една страна съвпадение, защото не ги подбираме така хората, от друга страна е и логично да е така, защото физиката на човека предполага начина, по който той звучи. Например, Живко Джуранов, той визуално прилича на своя герой Бран. Той е по-дребен, много пъргав, много експресивен, много динамичен. Той в живота е такъв. Затова е само Бран, не е Обран. Ако беше ирландско, щеше да е Обран. Обран? Not? Come here, mate. But Bran is Scottish. I'm Обран. Наско Сребрев е по-обемен, представителен, човек, който си тежи на мястото. И някак си беше съвсем логично той да влезе в обувките на Вулкан Змей. Дали бил голям колкото мен ли? Ами още по-голям. Много често след това аниматорите пък вече, използвайки подбора на гласовете, актьорите умишлено доближават дизайна на персонажите, актьорската игра, мимиките, реакциите, това, което рисуват и това, което зрителите виждат, с това, което аниматорите са видели, докато актьорите записват своите реплики. Има едно такова взаимно вдъхновение. Виха се протяга и Тино такава се спуска отстрани надолу с главата. Тя се завърта, докато го прави този звук и се приближава до нея. Буквално до ухото й е така. В смисъл някакво... На практика тя е стряска. Тоест трябва да бъде експлозивна. Нали, пробай с такъв, който влиза на 100 и някаква опашка, но не много дълго. Добре. Първото от тези трите мисля, че е идеално. Добре. Страхотно възрастни хора. Добре, яко. Това ще го дадем на аниматорите после, тъй че да знаеш, че ще се видиш най-вероятно. Я ги чуем тези. Записват се всички роли. Ако продукцията има бюджет, какъвто не е точно нашия случай, първия прочит става от актьорите, които са си, и ако разбира се вече са избрани, от оригиналните актьори, тези, които озвучават след това финалната версия. В нашия случай на мен ми се наложи да озвуча почти всички роли в техния първоначален вариант. Мъжки, женски, всичко, като дублажите от едно време. След което започват сторибордистите да рисуват по това, което е записано като гласове. След което вече отново се записват ролите на финален етап. И в момента сме в Bark Media, където нашите партньори от студиото в лицето на Димитър Русев, тук записваме финалните гласове. Работим паралелно на български и на английски. Влад, помогни ми! Влад, help me! Нещо, което в България, поне за сега, за съжаление, не се случва често, да се създават образи и звук от нулата. Това е едно от големите предизвикателства пред нас в момента. Ние, актьорите от дублажа, сме свикнали някой да ни води. Да имаме оригинален звук на независимо какъв език, по който всъщност ние след това пресъздаваме максимално близко до оригинала ролята. Сега обаче нещата са наобратно. Създаваме първо ние от нулата. Посестримата ни ви приветства с този танц. Това става супер. И едно малко по-стегнато. Добре. Посестримата ни ви приветства с този танц. Супер. Добре. След като аз записвах тези референси, решихме, че всички имена на английски ще ги запазим така, както са на български. Тоест, Супер. Хан ще си бъде Хан, няма да бъде Кан. Добре, окей. Да. Страхил си е Страхил. Не е Страхил. Да не се подвеждаш по това, което съм записал. Добре. Човек се научава на търпение. Но да говорим по същество, Страхил. One learns to be patient. But let's talk business, Страхил. За мен са окей като... Окей, сторилно ми се. Да. Добре, окей, това го имаме. Английския, разбира се, е огромно предизвикателство, но смятам, че се получава достатъчно добре.
нещо, което получихме като обратна връзка за късометражния филм Легенда за първия кукер и което считаме за съществено, е, че източноевропейския, нашия акцент на английски, представлява интерес за чужденците и добавя към автентичността на продукта. Нещо, което много се използва в анимацията специално, но и не само в игралните филми също все повече навлиза, е, че се използват локални актьори, за да имат своята биография, своята атмосфера. Филма на Disney и Pixar Тайната на Коко, който излезе наскоро по кината, е изцяло озвучен от мексикански актьори. И всички говорят с откровен мексикански акцент на английски, което не прави филма по-лош в никакъв случай, дори напротив, допринася за неговата автентичност. Така че решихме и ние да поемем този риск и да видим какво ще се получи. Но, майсторе, той избяга! But, master, it ran away! В крайна сметка резултатът е много важен за нас. Като продукт накрая всичко да бъде перфектно и не можем да си позволим, особено с актьорските гласове, да има компромиси. И така, това са само една малка част от предизвикателствата, които има пред екипа.